100% се чудите какво ли ни готви шефа днес. Днес шефа отваря шамарената фабрика. Всеки в живота изяжда по някой шамар. Артистите на сцената, инвеститорите на борсата, но най-вече готвачите в кухнята. В Hell's Kitchen сме твърдо против насилието. От кога? Шамарите не са шега работа. Затова ще си ги биете с тортили. Народът е казал: имаш крава, пиеш мляко. Пийте по една хубава глътка, без да преглъщате. Напълнете бузите. Имаш тако, биеш яко. Гледайте, Светле, ти си. Сега ще стане тортила тютек. Давай, Светле! Каква е целта? Да не се изплюеш. Много се затърви. Светла, заставай мирно. За Никола не се притеснявайте. Той е боксерче от Люлин. Светла, шопкини от световрачане. И не я мислете. Айде, дайте малко газ. Давай. Точката е за Светла. Норче, какво става? Нещо взе да не ми харесва. Не ти е смешно? Не. Жените не е хубаво да се биеме. Трябва да показваме смисъл женствеността си, мъжете да се бият за нас, да превземат територии, замъци да ни строят, ние защо да се биеме. Защото е смешно. Има битки в живота, които не се струват. И маникюра, примерно, струва по-скъпо от тези битки. Златни, за вас първи ще бъде Ники Станоев. Давай, Ники! Ставаме на позиция. Тото, ти срещу Ники, заповядай ти на позиция. Ма ние сме си приятели. Шамарен дуел. Екшън! Това е циганска тортила. Тото дъж? Никой не е пуснал мляко. Давай. Много зло. Враца срещу враца. Опа, играта загробява. Давай, Ники! Край! Ох, че нежно. Смятам, че Славена е нежна жена и искам да подходя с галантност и нежност и очаквам същото от нея. Шибния е. Да? О, ще играем грубо ли? Хайде да почваме. Добре. Да, ще ядоса я. Няма да ти се дам така лесно. Удари, защото ще имам. О, изплю, Словена, изплю! Едно, браво, Нора! Да, бе, отборите сте на едно, точка за теб. Ето, че понякога и финеса успява. Шамарната фабрика продължава. Нина срещу Диана. О, да! Айде! Бой! Пуф! Да! О! Дай, Диана! Се тропай далече, пилец зарадяга. Имаш ли мляко? Пусни млеце! Да, има! Точката за Диана! Цялата пуска ми се зачерви.